че обичаш мелодичен рок. Абсолютно. Елтън Джон го обичаш, нали? Харесвам го, да, абсолютно. И да не го харесваш, пак ще пусне. Но ясно. Казвам добър вечер и на Коста Атанасов. Добър вечер, привет и от мен. Първо, мисля, че не са много хората, които се наемат да предприемат околосветско пътешествие с мотоциклет. Аз мисля, че не са много хората, които се наемат да го предприемат, но също са много хората, които мечтаят за това. Как избира човек да пътува с мотора, не да отиде просто да похарчи някой долар в Лас Вегас? Аз харесвам моторите и чувствам свобода, което може би е някакво клише, но също е абсолютен факт. Нещата са така. Когато се качиш на мотора, ти си абсолютно отворен към всичко, което се случва, към всичките усещания, били сте усещалите чисто физически от слънцето и вятъра върху кожата ти или самото усещане за свобода, което ти дава това нещо. В твоето CV пише, че си минал над 100 000 км. Верно ли е това или е CV само за да плашиш всъщност това е цифра, която аз сложих просто като placeholder, докато си писах нещата, докато си изчислих истинските километри, така че въобще нямам никаква представа колко километри. Може и да са 20 000, но 100 000 звучи много по-убедително. Между другото, съм сигурен, че си следил и онова, което направи Юн Макгрегор с един свой приятел. Абсолютно. По някакъв начин попили преживяването му за това свое, което сега ще направиш. Да, разбира се. В смисъл, когато гледах неговия филм, това беше едно, си живях моите собствени неща но това, което аз искам да направя, ще бъде различно. Аз съм сигурен, че това ще бъде незабравимо това пътуване, да го завършиш с много успех, късмет и най-вече да си здрав. Много благодаря. Това беше Коста Атанасов, на когото му предстои околосветско пътешествие с мотоциклет, старт на 21 юни.